уникалния аромат на българската роза трябва да го усетите, трябва да го почувствате. Заповядайте на розовите масиви. Изживяването е магично. Ма сварихте! Давай коша тук, Янко! Слагайте, момчета, кантара, да видим кой колко розов цвят е набрал. Антоне, почвай да теглиш кошниците. Айде, кисията е пълна с жълтици! Не дойде да си вземеш паричката. Парата, да. Айде, благодаря ти и до година пак да дойдеш рози да береш. Слабо. Она там зона бело-чупно. Да ти дам и на теб на паричка. Да, 10 кила. Я да видя. Абе, тя че ти жие, ма и ти си не нададе някой друг килограм, я? Абе, усещам аз, че имаш закачка с тази мома. Аз съм я избрал за най-личната бирачка, зато ще й подарим един пендар. А сега, музикантите, засвирете едно хубаво хоро.